Лили, с тебе отдавна се познаваме. Да. Много неща сме лекували. Много, да. Всичко е било успешно. Абсолютно, абсолютно. До днес дойде с един проблем. Днеска, да, с много голям проблем. Лявата половина, цялата беше скована. Да, и умирах от болки. От врата, От врата, рамото, цялата лява страна, абсолютно цялата. лява страна. Пръста, Силни. палеца не можеше да го движиш. Да. И той е хлътнал и... Изпускаш и предметите. Да. Не можеше да ги държиш. Не може. Не. Пипнах ти рамото, пипнах ти врата, болките бяха много силни. Ужасно силно. Да. Добре. Обещах, че ще ти излекувам палеца. Да, и го направихте. Направихме една процедура. Да, болката на момента спря. И бях сигурна с... Добре. Олекна ли ти на врата, на рамото? Да, мале, да. Нищо, мале, и тия болки бяха ужасни. Направо да сте ми жив и здрав, не знам. Добре. Да, просто не знам. Покажи как движиш палеца. Ето, сега е перфектно. Перфектно. А Това не... штракаше. И това не можеше да го правиш. Не. И щракаш. И штракаше. Има и боли. И цялата ръка и тук и цялата лява страна мъскова. Цялата. А голобърето беше ужасно. И тук гърбът, абсолютно целият гръб. Добре, ние излекувахме палеца без да го пипаме. Да, без да пипате палец. Невероятен сте. Направо, не знам, просто думи нямам. Думи. Какво да кажем на хората, които ще гледат записа? Ще ви кажа, години наред ползвам услугите на доктор Алексия. Години наред. И имам ли проблем, звъна, обаждам се, идвам, защото знам, че като седна тук, всичко ще приключи и аз ще бъда добре. А и на болницата трябваше да отида да го оперирам. И да го оперирам, пак нямаше да... Добре, мина без операция. Да си остане. Мина без Да си операция. остане, да, защото мен всичко ме беше скова. Цялата лява част ме беше скова. Сега има ли проблем? Не, сега не. Сега съм добре и не ме боли. Кой ще повярва? Вярвайте, хора, вярвайте. Това е единственият човек, който помага толкова много. Изпитала Благодаря ти много, Лили. Години съм го изпитала и аз не ползвам лекари, звъня при него и питам за помощ. Повярвайте. Много ти благодаря. И аз благодаря. От все сърце ви благодаря. Жив и здрав.